Здравейте отново! Добро утро на тези, които сега пускат своите телевизионни приемници. В предаването Сутрин с нас сме в неговата втора част. В първата част ни гостува един много интересен писател, Николай Фенерски, който снощи откри един страхотен роман в Стара Загора, в нашата кафе-книжарница Мисълта. Сега обаче, както анонсирах, продължаваме с нещо друго. Всички вие, госпожи и господа, знаете най-големия форум, ако мога така да се израза, на изкуството, наречен Есенен салон, се провежда ежегодно и тази година участваха около 57 участници, ако греша, моя гост ще ми поправи веднага. Тук при мен обаче е носителят на награда за пластика, скулпторът Красимир Младенов. Добро утро! Добро утро! За първи път в нашото студио отново. Ами, всъщност за първи път в студио изобщо. За първи път в студио? Да. Аз се радвам пък, че нашия дебюта си го правиш в нашото студио. Да, снимал съм се в един филм, нали, но в студио все още не бях близо. Как би се представил на нашите зрители? Ами, как? Интересен въпрос. Първо искам да уточня само понятието скулптор. Не бих се нарекал скулптор, защото това е човек, който е завършил такава художествена школа. Аз не съм завършил художествена школа. Да, но взе наградата за скулптор. Да, което беше изненада и за мен. Изненада ли беше? Случайно. Ще говорим сега след малко. Защо е било изненада? Ами, защото това всъщност беше първото ми участие на Есенен салон в Стара Загора. Аз знам, извинявай, че те прекъсвам, знам, че там трябва да бъдеш допуснат. Въобще е малко сложно да участваш, ами, нали? Ами, да. Всъщност аз съм от Казанлък, нали, като цяло, и там съм участвал няколко пъти на Есенен салон. За първи път печелиш тази награда? За първи път, да. И наистина за това беше изненада за мен. Все пак Стара Загора е и град с много добри скулптори, някои от които съм се учил и аз. И с високо критично жури? Ами, аз така и не знам кое е журито, но искрено им благодаря за това, че са одобрили моите неща. Председателя Злати. И че са ги харесали, да. Председателя се познаваме много добре. Като цяло мислих да участвам с други неща. Но тези, които ги бях подготвил, клиент си ги хареса и ги отмъкна да в последния момент. Да. Така че нали, се наложи да участвам с тези неща, но пък те също се харесаха. Така че. Добре, не можеш да се наречеш скулптор, само защото не си завършил нещо такова, но пък тази награда и това признание на хората. Може би или нещо от торът. Нали, дори и за наечия, въпреки че последно време малко я превърнаха в обидна дума занаятие, но все пак занаятие има от хиляди години, така че нали, трябва да се отнасяме с уважение към тази дума, а не да използваме като обидна. И аз така мисля, въпреки че в днешно време всичко опоручихме, вече имаме го този лош навик. Добре, какъв занаят е скулптурата? Скулптурата е много труден занаят, бих казал, и не е за всеки, понеже самия процес на работа е много сложен, изисква много познания в много различни специалности. Не само нали, да се моделира. И какви са другите връзки на скулптурата с изкуството? Чертаене, ами, връзките са много. По принцип, започването на един проект започва с скициране нали, на самата идея. При мен това нещо отсъства, защото аз започвам с някаква идея, която в последствие се превръща в нещо съвсем друго, така че аз изненадвам и себе си в процес на правене. Аз виждам нещата в самия процес на работа, не предварително. Важното е, че крайният продукт е печеливш и се харесва на хората, това е най-важно. Идеята е да се харесва, нали, да има някакво въздействие, да има някакво послание към хората, нали, така с включени древни елементи и познания. И това е общо взето моя стил. Ще се върнем пак на твоя стил. Кажи ми обаче как реши да участваш в Есенния салон, който беше съвсем скоро така миналия месец. Аз от тогава се опитвам да те поканя, но ти се беше ангажирана, ами, да си спомняш. Да, доста ангажименти напоследък с разни такива мероприятия. И това ще не разкажеш, но защо реши да участваш в това изложение? Кое те мотивира, ако мога така да попитам? Първо, нали, един приятел ме нави да участвам и колега. Второ, нали, все пак
това, което правим, трябва да се показва по някакъв начин. Аз от, може би от 10 години съм участвал в изложби. Тази... Не си участвал? Не съм, да. Тази година за първи път, пак за първи път направих самостоятелна изложба в София. И реших за първи път да участвам на Есения салон в Стара Загора. И остана очарован и то приятно, ами, от наградата, да, която грабна. И така и с малко притеснение, защото все пак това е една отговорност. Означава, такова че следващия път трябва да е нещо още по-добро. По-висока летвата трябва да е. Да. Може ли една награда да стимулира твореца, да продължава да твори, да расте нагоре? Ами, принципно, всеки творец трябва да бъде стимулиран по някакъв начин. Да, но наградата ли е стимула? Това по-скоро ми беше въпроса. Ами не точно самата награда, по-скоро признанието на хората и това, че виждаш много, много непознати хора, които за първи път те виждат, за първи път виждат твои работи и които ги харесват, нали, в крайна сметка. Това се случи сега преди няколко дена в София, когато бях на представяне на една книга на мой много добър приятел Христо Буковски. Нали, там нямаше такава изложба, беше в една книжарница самото представяне. Бяхме сложили моите работи, които бяха изненада и за него. И също по такъв начин се приеха по много добре от хора, които, нали, виждаш за първи път, които не са кой знае какви меценати, нали, и ценители, но... За мен е по-важно и мнението на обикновения човек. Разбира се, че е важно. А там с какво участва? Ами там с някои от пластиките, нали, които бяха в изложба в София. И тези неща, които бяха на Есения салон. На Есения салон. Добре, защо скулптура? Защо се ориентира към това? Как? Кога? Ами... Кога разбра, че искаш да се занимаваш с това? Това започна от... Или на тебе ти е призвание, дана, като предишния ми гост? Ами всъщност, моята детска мечта беше да стана бижутер. Те са май различни области, чичо, нали? Да, моят чичо, нали, който вече не е между живите, беше един от добрите майстори златари в Сливен. И аз си спомням, че съм ходил като дете там, тогава все още бяха в държавно ателие, в едно голямо помещение, работиха много хора. Може би съм бил около 5-6 години. И там те изработваха едни сливенски пушки, бойлии, така наречени, които бяха за подарък на Тодор Живков. И след това ги видях в един каталог, нали, с неговата колекция. Сериозна поръчка. Тези пушки бяха обковани с седев, с злато и сребро. И представете си, едно малко дете отива и гледа едни маси отрупани с едни камари, златни и сребърни такива украшения, mm-hmm, които се слагат по тези оръжия. И това все още ми е така запечатано в съзнанието. Реших, че ще стана бижутер. Кандидатствах за ботехника, нали, защото това са близки, mm-hmm, горе-долу неща. Не ме приеха и затова реших, че ще се търси точно такава работа. Намерих си тук в Стара Загора, работих 2-3 години в златарско ателие. След това се върнах в Казанлък. Там работих в една фабрика. Междувременно се намерих и работа в ателие за художествено леене. Започнах да ходя и на двете места, докато, нали, реших, че ще се занимавам само с леене. Първите няколко месеца, разбира се, се чудих изобщо какво правя там. Защо? И че това не е моята работа, но в крайна сметка изкарах там 3 години. През тези 3 години, нали, работих с много скулптори, нали, с техните неща по отливането. Реших да направя... Казанлъчени ли? Или старозагорци? Ами не, от цяла България. Цяла България, да. Реших да направя една... своя работа, нали, в крайна сметка, след, може би, втората година. Малко ниско посана, но пък се продаде точно за 2 седмици, нали, след като беше изложена в галерия тук в Стара Загора. И това, нали, все пак си... Мотивирате. Мотивация голяма. Реших, че мога да направя още няколко. Направих още 3 работи, които също много бързо се продадоха за около месец.
Една от тях все още много се харесва по снимки, нали, като се видят от хора. И забрави така, за ботехниката, забрави да, за всичко останало, забравих и златарството, но не съвсем, защото все още се правя бижута от време на време на приятели и за подаръци и така нататък. Кой занаят е по-труден? Ами... Сега вече от опита и на двата те питам, кой занаят е по-труден? Ами скулптурата е по-труден вариант. Тоест ти избра по-трудното? Да. Ами защо? По-трудно, но по-интересно, защото бижутирата в един момент, нали, се ограничаваш в правенето на едни и същи някакви модели, дори и да правиш авторски неща, но мащаба е един много малък и така. И реших, че не ми е достатъчно само с бижутерия да се занимавам. Скулптурата ма грабна, явно този човек като си го носи нещо си в не може себе да избяга си, не може да избяга от същността си. Колкото и пъти да съм, нали, защото имам трудни моменти, почвал съм други работи да правя, нали, предлагали са ми много неща. Замислил ли си въобще или? Имал ли си периоди, в които си казваш, бе, аз що да, не почвал съм, работил съм много неща, нали, сега като се замисля, дори като готвач, нали, защото съм и дипломиран готвач, между другото. Имаш опит в всяка сфера. Да, работил съм и в работилници за мебели и така нататък. Много неща. Но в крайна сметка винаги се връщам към скулптурата. И тук един друг мой много добър приятел, нали, много мъдър, ми каза, не можеш да избягаш от това нещо, не се опитвай. Каквото и да подхваниш, пак ще се върнеш. Щом ти е призвание и те влече, и аз така мисля, че наистина е. И така, реших, че това е нещо, което правя най-добре. Нали? Все пак съм запознат с процеса на отливане, на изработка на модели на КВП и всичко останало. Малко по-сложно ми беше, нали, в началото с самото моделиране, защото нямам такава школа и подготовка. Но, както се казва, с много упорит труд. Нали се постига всичко. И с желание, според мен. Да, и желание най-вече. Кажи ми, кое е най-трудното в целия този процес, ако мога така да го обединя? Отливането ли, моделирането ли? Кое е най-трудно? Най-трудно. Казахме, че е труден за наята. Самия модел. Нали, защото докато се стигне до отливане, нали, до обработка, има много дълга работа и сложна. Особено когато трябва да се прави някакъв образ или нещо, което трябва да се копира по снимка, нали, както се случва често. Случва ли се? Да. Какво е най-интересното нещо, което си поръчвали? Нещо, което съм правил, беше за историческия музей в Казанлък, главата на Сев III, защото това е един уникален образ. Колко голям беше? Много сложен, ами почти в реални размери. Нали. О, сериозно е? На оригинала, да. На първата глава, която правихме точно за музея, сега е на входа на самата гробница. Голяма косматка. Нали, тя беше първият модел, който направихме. Първоначално, нали, моят труд беше 3 месеца, след което виждам, че нещо не се получава както трябва. Не ми харесва. Може ли да го развалиш, да се върнеш назад? Ами точно така се получи, да. Така ли стана? Виках няколко колеги, нали, защото ми трябваше чуждо мнение. Но всеки като дойде и казвал, много хубаво, много хубаво. Но в крайна сметка, тебе нещо, нали, ти липсва. Аз виждам, че не е хубаво, нещо не е както трябва. Тогава започнахме работа с моята колежка, с това работихме дълго време. Ренина Лекова от Казанлък. Тя дойде и каза, мога да ти кажа къде са грешките, но след това ще ме мразиш. И аз казах, добре. И хвана един голям нож и наряза всичко, което аз бях направил. И почнахме от начало. Не ли се разсърди? Поне мъничко, толкова 3-месечен труд. Да. Но именно, защото когато виждаш, нали, че се получава това, което искаш, и след това вече допълнителните детайли като вкараш и действително се получи един истински образ, въпреки че след това, нали, претърпя още доста изменения. В крайна сметка се получи добре. След това
Отне ни общо взето около 6 месеца. Правенето. Много ли е това? Аз не съм наясно с вашите срокове, но много е, дълъг период цяло, ли е това? Да, дълъг период е, но, но в такъв образ много трудно се влиза. Аз имах удоволствието със съдействието на самия музей да отида в София. Специално заради мен отвориха витрината, нали, на самата глава, за да мога да разглеждам подробно от всякъде. Това е изключително, изключителна работа, просто уникално нещо. На всяко нещо, предмет, фигура, образ ли може да се направи скулптура? Ами, принципно да. Да. Няма, като че ли няма нещо, на което не може да бъде направено. Поне за сега не се сеща. Какви материали използваш ти? Предимно бронз, месинг и сребро, нали, в някои случаи. Това са едни много трайни материали. Нали, това, което хората не разбират, е, че скулптурата се купува веднъж и... Остава за вечни времена. Остава за вечни времена, както се вижда, нали, с толкова находки намерени тук по нашите краища. Все пак тази земя, на която живеем ние, е била център на такива хора, които са занимавали с изкуство, като бижутерия, като скулптура. И то от много древни времена. Нали? Това, което ние знаем, нали, като датировка, е, така, са ранни неща. Ранни неща. Тези хора, които са живели на тези земи, са имали познанието да обработват метал, когато на други места изобщо, нали, не се знаели за какво става въпрос. За какво става въпрос, да. А кое е най-интересното нещо, което, на което си направил скулптура? Ами... Най-голямото предизвикателство, така, ако може да се ами изразя към теб. Ами точно тази глава беше голямо предизвикателство, защото, нали, все пак трябва да се следва точния образ, нали, не да се прави някаква съвсем авторска интерпретация. Имаше много такива направени. Нашата цел беше да следваме точно образа на Сефти и да докараме точно неговото излъчване, защото той, колкото изглежда страшен, толкова страшен и изглежда, и изглежда, излъчва благородство, нали, този образ. И така мисля, че с много дълъг процес на работа успяхме да докараме това благородство. Защото страховития вид, нали, той е ясен. А как се докарва това страховития вид? Как се изразява емоцията върху скулптурата? Сложно нещо ли? Ами, то, това е нещо, което трябва да се почувства. Трудно може да се обясни. Общо взето, във всяка една работа, във всяка една пластика има много емоция, много чувство. Нали? Всеки оставя нещо от себе си. Там. А трябва ли че да си под някаква емоция, за да създадеш тази емоция на скулптурата? Ами има много такива, които са създадени под някаква емоция. Една от тези работи, нали, трябваше да бъде на Есения салон, но... Те я купиха. Хората, които дойдоха да купуват нещо друго, което си бяха намислили, нали, предварително... Нещо авторско ли беше? Че... Да, да. Какво? Нещо много авторско. Една танцуваща нимфа, която, на която ръцете се превръщат в крила. Звучи много красиво и интересно. Да, една стара идея, която аз реализирам в различни варианти. С какви размери беше? Ами около 25 см. Къде може, примерно, една голяма статуетка да стои? Една голяма скулптура, къде може да стои? В домашни условия такива? Ами, в домашни условия е много трудно голяма скулптура да стои, защото тя трябва да има пространство около себе си, трябва да има въздух, както се казва. Затова хората предпочитат, нали, в домашни условия предимно по-малки неща. Големите неща са за големи офиси. За къщи, примерно. За къщи, да, да, за музеи, градини и така нататък. Голяма пластика трудно би се вместила в един малък дом.
А ти така, работейки за някоя идея, реализирайки някоя чужда идея, ако ти казват направи ми това, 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 интересуваш ли си тая скулптура къде ще стои? Ами, важно е къде ще стои. Да. Защо е важно? Да, много е важно къде ще стои. Ами, за начина на проектиране и за самия начин на... Дори на с това ли може да се съобразиш? Ами, да. При направата ѝ. Да. Не е ли малко сложно? Ами, сложно е. Сложно е, но на... това вече е въпрос на виждане и на, на професионализъм, бих казал, защото все пак това е едно проектиране на, на пространство, което човек трябва да... Да съобрази. Да го съобрази, да. А има ли някое географско място, което така те инспирира, че ти действа като... Все едно си включил зарядно устройство там и твориш, твориш? Ами, такива места има много. За съжаление, аз все още не съм ги обиколил всичките, нали? Те са тук в България. Всичките са в България. За чужбина няма да говорим там. Има много красиви места, но, но те не ме изкушават толкова. Колкото... Кое в България те изкушава? Ами, мястото, което сега смятам да посетя е Белинкташ. Това са предимно тракийски свистилища, нали? Ходил съм на някой от тях. Но това са места, които излъчват такава силна енергия. И понеже това, което правя, е свързано с тези древни ритуали, познания и с траките най-вече. За мен е важно да, да ги посетя тези места, защото те така ми дават нови идеи, нови сили за, за правене на такива неща. Добре, как се реализира една авторска идея? Трудни ли са стъпките на реализация на скулптурата? Как въобще ти се ражда в главата? Ами... Какво имаш, имаш така като афинитет, като предпочитание да направиш? Най-хубаво е говорим нещата, за които се раждат случайно, нали? Защото когато мислиш така много за една работа, тя трудно се получава. Добре, ето, например, но... аз прекъсвам те, но ти давам пример. Художника вижда един бял лист и започва да рисува. При тебе как се случва? Ами, то при мен е горе-долу също, същата, само че белия лист е сменен с глина, пластилин или восък. Мога да кажа сега за изложбата в София, когато трябваше да направя неща. Аз имах много малко време, защото в същото време трябваше да изпълнявам и други поръчки. С колко време разполагаше? Ами с, може би, един месец. Това звучи наистина малък срок. Да. Може би малко повече, но, но горе-долу около месец имах, нали, защото идеите горе-долу бяха така някакси нахвърлени, но нямаше време за, за моделиране и за правене. И едни от нещата, които така съвсем случайно ми дойдоха в процес на, на търсене на, на тези неща и на идеи за самата изложба, дойдоха съвсем случайно. Почнах да правя един кон, нали, който мислех да направя като така стилизиран ритон. Но в процес на работа ми дойде идеята, че мога да го свържа с един рок, който имах под ръка. Значи, един рок на пръч, нали, както се казва. Няма нужда да обясняваме кой е пръч, мисля, че хората знаят. Свързах... Аз пък няма да питам откъде го имаш този рок. Ами, работата ми е така, че имам много рога покрай правене на оръжие, но това е една друга тема. Ми ти пак ще дадеш. И да, и почнах с този рок да го правя. След това реших, че на, на рога мога да сложа една рибешка опашка. Много и странни ми... идеи. И, да, и стана един кон с рибешка опашка в крайна сметка. И с рок. А тялото му беше на рок. А тялото му беше на рок? Ами да, той самия рок е извит така, като, точно като на риба. Интересна идея. И в един момент се сетих, че аз такива създания съм виждал. И то в митологията. Оказва се, че действително в тракийската, етруската и други така митологии има воден кон, който е с името Хипокампус.
Този хипокампус се оказа, че има и друго име, което е Амонов рог. И това, което, нали, ма изнада мен, се оказа, че тези названия се използват и в медицината. Това не го знаех. Хипокампус и Амонов рог е дял от мозъка, който служи за сформирането на спомени. Вижте. И тогава нещата станаха още по-интересни. Направих три вида такива хипокампуси. Единият беше кон, другия беше лъв, третия беше бик с крила. Значи твоя занаят е свързан с проучване на митологията? Ами, въобще, при мен е много всичко обширна. Е свързано с, да, проучване на митологията като цяло. Нещата, които правя, са свързани с митология. Общо взето, това, което се стремя, е едно съвременно представяне на митологията. Както сега видях, че правят и нови анимирани варианти на българските приказки, което е чудесно, нали? Защото децата в днешно време не четат български приказки. За жалост, гледат, да. Cartoon Network, и там гледат и свирепи филмчета, анимационни, които са брутални, бих казал. И е хубаво, нали, да се популяризира както митологията, така и българските народни приказки, защото в тях има много мъдрост и много древни познания, които ни убягват в днешно време. Че много полуки. Имаш ли идеи така, да, насочени към българските народни приказки? Ами, аз съм правил неща, свързани с приказките, нали, те, примерно като кукери, като такива самодиви и така нататък. Децата не знаят наистина много неща. Аз с нощи така по време на моята тренировка пък, това го казвам по повод предишния ми гост, който пък издава книга Даскал до година. И говорихме, да, така, и имаше израз от рода на Даскал, и те ме питат какво е Даскал? А какво е Даскал? Доста неща така, които пък ние, да, нашето поколение знаем, те не знаете въобще. Хубаво е да се наваксва по някакъв начин. Трябва да се навакса по някакъв начин, защото ние така или иначе ги губим, защото отиват в чужбина, нали, след като тук не могат да намерят ли реализация, но те отивайки в чужбина, трябва да носят нашите българското корени. Българското в себе си, да. Дано да успеем да ги съхраним, в крайна сметка. Ами, опитваме се всячески. Нали, не само чрез изкуство. Виждаме, вече има много клубове за възстановки. Нали, не само на народни танци. Да, на народни обичаи и традиции. Народни обичаи, традиции, боеве. Нали, аз съм един от членовете на клуб Традиция. Ето това също не го знаех. Да, включително и много работим и с Бъгатур. Нали, това са наши общи приятели, да. Да, това са неща, които са много важни за нас, българите, да, и трябва да ги съхраним всячески. Кажи ми към края на нашия разговор, върху какво работиш в момента? Имаш ли идея да участваш в други салони? Париж, защо не? Париж, да, е доста висока летва все още. Мисля, нали искаш да, участвам, да се разгръщаш? Да, ето, не само Париж. Изложба за скулптура в София, която е сега декември месец, която е само за скулптура. Какво за жалост не можах да направя това, което имах като идея, защото все пак, нали, Времето не стига. Изпълняват се и други поръчки на клиенти, които пък няма как да се изтърват. Нали, все пак трябва да се осигуряват средства за реализация. И не знам, все още се чудя с какво точно ще участвам, но със сигурност нещо ще ти хрумне. Да. Някой може би някои от нещата, идея, които участвах тук, все още не съм решил. Аз ти пожелавам успех да ни държиш в течение и ти благодаря много, че направи първия си дебют от ефира на нашата телевизия. И аз благодаря за поканата и се извинявам, нали, че така, като за първи път имам някакво притеснение. Не, много спокойно се говорих. На мен само ми се искаше да покажем статуетката, но ти пък друг път ще я донесеш. Ами, с удоволствие. Бока не се я купили, ако някой не я взел. Все още не са. Все още не са. Добре, имаме шанс. Тя е малко трудно разбираема, може би иска повече обяснение
нали, ми, ти да ще ни обясниш, въпреки че твоето изкуство искал да май малко неразбираемо, абстрактно. Ами за някои хора е неразбираемо, действително за повечето хора, но за тези, които се интересуват от древна култура, нали, им е ясно за какво става въпрос. Може би трябва повече обяснения да има. Друг път ще се говорим как се предава тази твоята емоция, как да. Без да обясняваме, трябва да разглеждаме скулптурата. Как да я възприемаме въобще? За мен е важно, виждайки една от моите пластики, хората да имат положителни емоции, нали, да не е нещо, което да ги стряска и да не е да ги отблъсква и да е грозно, да доставя положителни емоции, особено на хората, които ги купуват, защото крайна сметка, те са и правени с положителни емоции, така че... Аз мисля, че в тази насока пък за неположителните емоции въобще не трябва да мислиш, защото наградата и ами, да, признанията, да. Те са пък достатъчно говорещи. Неположителни. Да, достатъчно говорят за насоки, таланта, да. който притежаваш. Ами, още веднъж благодаря на хората, които са решили, че аз трябва да взема награда. Надявам се следващия път на есения салон да им представя нещо още по-добро, така че да не съжаляват, че са ми я дали на мен. В никой случай. Аз ти пожелавам още много и много награди да дойдеш да ни се похвалиш тук пак в студиото на телевизия Сагора. Благодаря ти още веднъж. Госпожи и господа, Красимир Младенов ми беше на гости. Сега се разделяме с пожелания за един красив и усмихнат уикенд. Останете с програмата на телевизия Сагора. Хубав ден!